предпочиташ чакането? Става ли? Разбира се. Тръгвай. Моля? И аз само пак да чуя тона. Каза да тръгваш. Здравей. Не те очаквах толкова скоро. Ето такова лечение беше приемливо. Тогава за победата. На здраве. Истината винаги трябва да се казва, всичко друго е измислица. А нашата истина е, че Ана постига мечтите си. Сега какво предстои? Нови изненади, разбира се. По-големи от сегашната. Здравей, красавецо. Прибирай се веднага в стаята. Или какво? Ще ме напляскаш ли? Казахте ли се,